Кога стана на 18, ма Пено? Май са ти много шотовете, ма момиче. На здраве! Това Везуви ли е, ма? Къв Везуви, ма? Той е в Италия. Това е някакъв карибски демилник. Яще, момичета, че папагалите ще я изедат. Втасаваме я, момичета. Ние гоним папагалите, тя козата изяде свещите. Леле, какъж съм звяр. Давай, снимайте наново. Втасаваме я, момичета. Ние гоним папагалите, тя козата изяде свещите.